Цяло лято цялата държава говори за един човек, който се казва Митю Очите, Димитър Желязков. Днес ще го видите този герой на нашето време. Ще видите неговата предистория в Отечествен фронт само и единствено. Неговият опит ще видите да се оправдае, че не е толкова страшен, за колкото го мислите. Ще видите бандитът страшилище с малката присъда. Нашият екип го търси по затворите повече от месец. Него го местиха непрекъснато, докато един ден все пак се срещнахме. Срещата е затвора в Белене. Една много грозна и тясна килия. Понеже знам как у нас се създават легендите, вече спокойно мога да кажа за себе си, аз съм бил в една килия с Митю Очите. Това ще ми отвори много врати в живота. Цели 3 часа бях заключен с него. Внимавайте как се отнасяте към мене. Да започнем сега от начало. Защо ти викат Митю Очите? Ами това от малък ми е той прекор. Заради очичките? Ами да. Много са ти широко отворени. Много са ми красиви за това. Така е? Да. Да, представи си какъв разговор е това. Гледай сега, просто твоите очи имат явно особено въздействие върху хората. Ти ги притесняваш тия очи. Ай, не знам. Не си ли, не ползваш ли очите си, за да можеш да притесняваш хората? Не. Сигурен си? Сигурен си. А си такъв як мъж си? Не, нормално. Защо така се получи в твоя живот? Тия 4 години, това самопризнание, може да започнем по-отдавна. Какво си учил, примерно? Еми, имам средно специално. Какво? Еми, шофьор съм. Завършил в Бяла Варненско. Бяла Варненско? Да. Да. И си имаш документ за шофьор? Не, имам, да. Ця категория имам. Те, MBA. Това означава, че можеш да караш трактор? Да, мога. Да, можеш? Е, мога, имам категория. Някога карал ли си трактор? Е, карал съм. Защо те свързват с най-големия разпространител на наркотици в Бургаско, дори по цялото Черноморие? За кого свързват? Как се получи така? Трябва да имаш обяснение. Еми, има много обяснения, ама няма да ни стигне времето. Имаме, ние си договорихме поне час да си говорим с теб. Как живя ти? Да опитаме тази история. Ти си завършил. Що не стана наистина обикновен шофьор? Що не работиш в момента на някой нива? Еми аз какъв станах? И не знам. Аз тръгнах да работя, обаче станаха някои други неща в живота и просто не, че съм се занимавал с това. Накрая стана така, че трябваше да лежа 4-5 години следствен. И предпочетах по-малко да не карам толкова затвор. Предпочета да си признаеш. Да, не да кажа, че съм аз и да изкарам по-малко. Да. Да. Защото в България нарочат ли, да кажат ли, че едно куче е бясно. Ама теб защо те нарочиха? Какво се случи в живота ти, че сега си в затвора, а не караш камион? Еми искам да ви кажа, че мене нито съм афанали с наркотици, нито с нищо. Просто по приказките на други хора, които аз дори с някой нито съм говорил, нито се познавам. От тези всички се познавам с 3 човека. И че те говорили по телефони, по това, шефа, не знам, ония, другия и почнаха такива да сглобяват такива пазили. През 90-те години какво правиш миналия век, 90-те? Ти са на колко си години? 37. Да. 90-те какво правиш? Ами какво правих? Влизах за рапани на морето. Що се смея? Ами защото... Не ти ли приличам? Да, междуто не ми приличаш на човек, който влиза за рапани. Освен това имиджът ти е на жестокия господар на Черноморието, не, който се занимава с наркотици. Сега, с наркотици. Ние не можем да не тръгнем от там. Еме, аз ви казах за какво става въпрос. Работил съм, за рапани съм влил, бил съм охрана по дискотеки, в Несебър, в Слънчев бряг съм бил охрана. От какво са ти парите? В смисъл, беше ти отнето едно имущество. От какво ти се прехранваш? И през 90-те те питах, и сега те питах. Еми аз през 90-те ви казвах, че съм ловил рапани, занимавал съм с охрана, а след това съм взимал пари на заем, повечето са ми. Да. Които дори при Кушлев нищо не ми уважи, никакви заеми, живял съм от заеми. И те почват сега наркобос, не знам какъв. Заеми от банки или от хора? От хора съм живял на заем. Взимал съм пари, живял съм на заем. Мъчил съм с бизнес. Само, че това влиза в едно противоречие. Примерно ти караш Ламборджини. Аз... Ма къде това? Това не е моя. Ви сега, ако имате богати приятели, не мога ли да взема аз да кажа дай да се пробвам да направя едно кръгче? Чие беше Ламборджинито? Еми то си има човек, на който беше. Те знаят.
Защо не гонат него? Той явно има незаконни доходи, а гонат тебе. Ами то не ме интересува мене на кое. Да ходят да си видят. Аз утре мога и някой самолет, ако мога да карам се. Да ти ще кажа, че е мой самолет, ли? Разговорът става много хубав. Просто... Аз самолет нямам. Нито съм крал от държавата. От държавата не си крал? Не, не съм крал от държавата. В защото... някаква степен не се ли чувстваш виновен за тези деца, които имат проблеми с наркотиците? Ама аз не съм се занимавал с такива работи, да ме виждат, че с пакети да ходя да продавам. Не, не сме те виждали. Добре, има ли някой да дойде да каже, че лично аз съм му продал наркотици? Да дойде да го каже някой. Принудиха му просто, заставяха му да го направя това нещо. Има ли някой да каже, че аз съм продал, лично съм му продал или сколко, да съм бил фанат, като наприбраха да ми намериха вкъщи наркотици или някъде другаде? Аз не казвам, че съм ангел. Обаче не е това, което го показват пред хората. Възможно ли ти да си някаква дребна риба, която просто да успява да почисти имиджа на България и на Запад? Еми то натам отиде. Колко милиарда има дупка в бюджета, това ли да кажат? Аз ли ги откраднах тези милиарди? Добре, обаче има дупка в бюджета, обаче аз не знам да има министър с имущество в размер на 2 милиона и почти половина. Вили в Сунгуари и Кошарица, 2 апартамента, 4 автомобила, Мерцедес, Порше, Алфа Ромео и БМВ, пералня в Несебър, акции от фирми. Ма те тези коли къде са? Това не са мои коли, бе. Те са бахнати отделно. Вила в Сунгуари, тази вила в Сунгуари е купена за 5000 лева. Има и по натурален ак, има и за 10 000 лева ремонт. И тая вила струва 15 000 лева, те оцениха на 200. Тази земя, където е, до Бургас, е купена за 1000 лева, то пише. А те оцениха квадрата по 1000 лева. Аз не знам тая криза къде има по 1000 лева квадрат. И как така ги оценят? Това е земя при 10 години купена. Те си правят каквито искат оценки. В смисъл, това не са 2 милиона, ли? Еми не са 2 милиона, това са пълни глупости. Добре, колко е богат, Митю, очите? Но как колко е богат? Колко? Нямам, каквото са видя, това е... Те ти го взеха? Те ми го взимаха, нищо, нямам пари. Те взеха и пералнята, между другото. Еми взимаха, ама ще се борим, има още една станция. А, ти ще продължаваш да си искаш нещата? Еми ще продължавам, да. Майка ти твърди, че семейството, децата ти се издържат от тази пералня. Еми да. Това е възможно ли? Еми, от колко години съм затвора вече? Трета година, от какво се издържа семейството? А преди това? Е, преди това, нали ви казах, че взимам заеми. Имам заеми. До 2000-та съм работил, като зарапани съм влизал, охрана съм бил и от там нататък имам заеми. Добре, как е възможно един човек, който взима заеми и с рапани си изкарва хляба, в един момент такъв имидж да му се създаде. Журналистите ли са виновни, политиците? Ами журналистите, да. Журналистите? Ами да. Те какво направиха за тебе? Защо така? Ами как, откакто сложиха бомба и убиха жена ми. Е, не са журналистите са. А не, не, ма от тогава ме изкараха на лице пред мен и ти ме направиха мисто аз да се чувствам, аз станах най-голямата жертва. Мисто аз да съм жертва, те ме направиха най-черния мене. А сега у нея където са примерно нито имат кръвнина да плащат, нито кръвнина са платили, нито нищо. Какво стана? И като кажеш, че облагодетел съм от затвора. Аз съм от 2 години, не съм се виждал сега децата от 1 година. Нито отпуска, нито нищо има за мене. В този смисъл ти не си облагодетелство? Еми, кое ми е облагодетелство? Не всички са на открит тип. Аз съм само вътре в затвора. Вижте от цялата група има ли някой друг в затвора. Не беше ли преди 1 година на дискотека сниман в Несебър? Ама да, бях в отпуска. Не е ли нормално да изляза? Не съм излизал 1.5 години, пускат му, отивам. Значи, за да те прекатегоризират тогава, трябваше, нали, да съм нарушил обществения ред нещо. Аз нещо отидах на дискотека. Пих един натурален сок и се прибрах. Това е цялото. Какво съм направил? Нещо наруших ли, дали, какво направих? Значи, като ги пускат цял отпуск и не ходят по дискотеки, само аз хоря. Всичките излизат по дискотеки. Всъщност ти си прав, в разговора изкочи едно нещо. Имиджът ти започна да става такъв, когато се случи нещо с жена ти. Да. Тогава се разбра, че покрай тебе или ти, или заедно има някаква жестокост, която вие си отмъщавате. Значи някой нещо ти е отмъстил на тебе. Това никой не го е правил. Митю, извинявай, никой не е взривявал жена на никого, освен на тебе. Кво е това?
Това е кошмарно. Виж, това се случва на тебе. Защо на тебе? Еми, питайте тях, защо питате мен? Кои тях? Еми, те с където я сложиха. Бомбата? Ми да. Ти знаеш ли кои са? Е, да, те са в Бургаския затвор. Там на Рафи хората ли кои са? Не ги знам. Те има кой да попитат. Но разстрой се, като заговорихме за това. Извинявай, че говорим за това, просто... Нормално. Още в самото начало, когато стана дума за взривяването на жената на Мити Очите, Мити Очите откачи микрофона от себе си, хвърли го, млъкна и застана като диво животно по средата на килията, обаче зад камерите. Махна се от кадъра. От този жест ние не можахме да разберем дали споменът за това, което го питахме му, е страшно тежък и не иска да говори за този спомен, или не иска да говори, защото има какво да скрие. Предполагаме, че дори и на Мити Очите може да му е тежко в някои моменти и за някои неща. Мислим си тия дни, гледайки този материал, че за да бъде разбран истински Мити Очите, трябва да бъде нарязан на ситни парченца и даден на една генетична лаборатория да го изследва под микроскоп и други уреди. Но, докато това се случи, гледайте Отечествен фронт. След малко ще видите и майката на Очите, Леля Станка. Така още по-ясно ще стигнете до генезиса на това наше явление, за което говорихме цяло лято. Когато говорим за бандити на Балканите, дори не подозираме, че и най-страшният бандит има майка. Майките на страшните бандити, разбира се, са виновни за това, което са децата им. Това съм ви го казвал и друг път. Днес ви показваме единственото интервю на Мити Очите, правено когато иде. Оказа се, че досега никоя медия не го е търсила Очите за интервю. Ще ви покажем Лена Станка, майката на Димитър Желязков, която като я видите, веднага ще ви стане ясно какъв хайдутин е Очите и дали хайдутин майка не храни. Имаше такава народна песен. Гледайте внимателно и търсете човешкия елемент в историята на Мити Очите. Леля Станка, да, най-накрая те намерих. Много беше трудно да те намеря, но те намерих. Верно ли е, че си карала такси? Да, верно е. Ти си карала такси? Да. Майката на Мити Очите кара такси? Да. Аз попитах долу таксиджиите. Да. И те викат, вече не караш. Що не караш вече такси? Еми, защото старях. То се налага от ти да караш такси, при положение, че синът ти е най-големия бандит и имате хубава къща. Е, за хората пари. Може да е бандит, за мен не е, как няма. 18 години съм карала такси. Заедно с мъжете. Ти си карала такси, да, това ти е професията. Да. Това е още от преди, явно си го наследила. Не. Преди съм била сервитьорка. 20 години бях сервитьорка. И 18 години карах такси. От някъде все пак идва имиджа Мити Очите. Ти излезеш опасен. Извинявай, аз съм мъж, доста едър съм, но ти си по-едър от мен и излезеш опасен. Виждам, че се усмихваш, разбира се. Виждам, че говориме що годе нормално. От някъде е тръгнало. Ако приемам, че това е имидж, ние ти вярваме. Камерата ще те разпознае и слушателите, и зрителите трябва да те разпознаят в момента. Как сега се получава имиджа на Мити Очите? Като по-млад, както казах, съм работил като охрана. Работил съм. От време на време сме се сбивали, то това е нещо нормално се. И... В смисъл, излезвате име на много як. Еми да, понабивах ги от време на време. Ей, мен съм понабивал, ама нормално. Да. Така минаха 90-те, затова те питах да, 90-те. Да, така минаха, да. Долу горе, така минаха. Какво работеше Митко през 90-те години? Него го питах. Как ми, че той так му се уволни, какво да работи? Какво работеше той? Като се уволни, какво работи? Той беше охрана. Охрана работи. Охрана беше, винаги да. Винаги е работил това. Винаги е работил охрана. Времето на социализма беше ли така добро момче? Отличник ли беше? А, не бях отличник. Не беше отличник. Да. Ама, нормални, не бях и слаб ученик. Не беше слаб ученик. Ами, 4,53 ме е дипломата, ако ме интересува. Да, това е верно. Да. Какъв искаше да стане, като порасне? Ти за какъв го мислеше да стане? Искаше ти си той да стане? Въобще никога не съм мислила какъв исках да стане. Той вечно играеше мачови, вечно тренираше. Това му беше най-голямото хоби. Вечно той беше вечно
качен по лостовите, по крушите там да удря и такива работи. Той занимаваше с спорт, с и такива работи. Това му беше на него. А ти не си искала той да стане агроном, да стане инженер, да стане шофьор, да стане? Не. Не си искала? Ти, всяка жена има план за детето си, всяка майка има план за детето си. Аз не мога да накарам някой зорлян, който не иска. И все пак, е защо да не може да го накараш? Защо не му купи цигулка като малък? Е, като купих малко радион, не иска да свири. Не иска? Не иска. Живеехме още в Слънча Брахен, беше малък. Стаята нашата тука, школата тука, акордеона още седи, ми не иска да свири. Кой да го прави? Не ще да свири. Не ще да свири, казва дни. Аз го карам да свири, ночи там пише, той отива дарита долу топка. И кой да го прави, да го убие? Е, няма да го убие, просто да го насочиш към друго. Еми, като не иска, може нещо да накара човек зорлен. Как те възпитаваха вашите родители? Ами, мисля, че добре му възпитаваха. Примерно като малък, хвърляха ли ти бой на теб? Да, майка ми много му биеше. Леле Станка? Много. Се го биеха. Него го биеха. И се ревеш. Верно ли? Верно, истина. И като дойдеш вкъщи, аз го набивах. Що? Ами, защото казвам, ако сидиш мирно, няма да набият. Да. И той вика, аз нищо не съм направил. Е, добре, как та ритнаха тогава по коляното? Сини колянто, дойди реве. Еми, стават ви към тия с работи, иди хубав бой вкъщи и това е. Е, така правилно ли се възпитава? Еми, какво да го прави, да дойде да ми реве един час на главата? Има учени глави, които ще кажат, че заради боя ти, той затова е станал наркоз. Да, да, да. Ти си го бил, еми, да? Да, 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 да. Ако разделим живота ти на три, едната част е била социализма, другата 90-те години и третата част, нали така нарече демокрация, а третата част да бъде Европейския съюз, в коя част от живота си би искал да живееш? Кога си се чувствал най-добре? Ама кога съм се чувствал? По социализма. По социализма? Ме да. Ти би искал да се върне социализма? Ме да. Той беше много строг с хора като тебе. Дори малко не, да се прави. Не, беше много строг. Не беше? Аз съм бил в казармата по социализъм, знам как беше. В смисъл смяташ, че... Ме да. Нямаше да имам грижи. Нямаше да имаш грижи? Да. За нищо. На човека характера не се сменя. Той си е такъв. Той може 2 лева да няма в джоба си, обаче казва, аз имам. Той просто характера си му е такъв. Пука се. Ха, с една дума казано. Може никой не те знае какво имаш в джоба си. Никой не те знае. А гладен ли си, жаден ли също, никой не те знае. Просто си му и характера такъв. Що трябва сега да го убивам или? Сега тя много особено се държи. Тя много кълне всичките тия, които ти вкараха в затвора. Нормално е. Тя продължава да смята, че ти си абсолютно невинен и че няма за какво ти, ами другите трябва да влезат в затвора. Еми, аз ви казах, че не съм и ангел, обаче. Кое е твоето неангелско нещо? Кое? Еми, просто излезе ми. Еми, аз ви казах, като по-млад, по тези заведения, позбивах ми се. Ти по едно време, вярно ли, че си прокледа някакъв прокурор? Проклея го и умря. Верно ли? 100 000 лева би поискаха. Как така ти поискаха? На така, ако бях... А, също стана въпрос. Ако бях дала с тези 100 000 лева, Митко нямаше да лежи в затвора. Кажи ми, кой ти поиска 100 000 лева? Е, кой ми поиска? Поискаха ми пари. Той умря, ти казвам. Попов ли беше, Петров ли беше, умря. Ти го проклей, бе. Прокълнах го. Що няма да го прокълна? 100 000 лева, как са... Къде се намират те? Как се печелят? Ти го поиска на ръка, за да ви отървели? Еми, майче, така беше. Е, кажи, как беше? Да. Еми, на така беше. 100 000 лева. И как го прокле? И как го прокле? Да пукне да умре, така го прокла. Как да го проклина? Верно ли? Ми верно е, разбира се. Той му взема... беше? Може да умре от старост човек. Той млад, от мен и по-млад. Той 40 и няколко годишен беше. И умре заради твоето проклятие? Не да знам сега, не че заради моето проклятие, ама... Защо за мен се закона е... Защото ти... Не е майка, е мащиха. Защото ти имаш един много як имидж. Имидж. Знаеш, той е имидж. Значи, знам, да. Представата за тебе, за хората е, че ти си наркобоса на Черноморието. Съжалявам, но е така. Добре. Може би ти си мислиш, че си романтичен. Сега искам да попитам, щом аз съм наркобоса от 2 години и половина аз съм в затвора. Сега не се ли продават наркотици по морето? Това и майка ти го попита. Да. Хванаха ли наркотици ли оръжие? Хванаха ли в него? Той, не са хванали. Той като е бос, той няма да ги в него бос, неща. Какъв бос? Той не са ли убо толкова години? Се бос не е. Еми така е. Сега, оня ден фанали някакво момче, било ми шофьор, не знам какво, не знам що. Еми те утре му и да хванат и някой да каже, че е бил и с мен и пак да кажат пак на Митю човек. Нали знаете, че по морето каквото стане, Митю е виновен. Вие не го ли знаете това? Във Варна някаква лодка дошла с цигари без бандерол на Миткоя.
в София или къде дошло някакво месо в мирисано от преди 50 години на Миткоя. Е, там някой се сбил. Той направил бой или негови хора, което и всичко... За мен парите негови били. На брат ми парите негови били. Къщата, дет ми е наследство, пак негова била. И какво всичко са прехвърля на него? Аз цял живот какво съм правила? Какво съм правила цял живот? Нали съм работила. И то не съм работила за дребни стотинки. Цял живот с пари съм занимавала. Брат ми същото нещо. И той беше сервитьор, и той таксикара, и още продължава да кара. Ни жена има, ни деца има. Парите, колкото се изкара, са негови, дори и на нас дава. Защо? Не, негови били парите. Еми, кога да прави? Трябва да кажеш нещо. Все някой ще трябва да е разпространявал наркотици по морето. Все някой ще трябва да го е правил. Знаеш ли кой? Ако не си ти, кой? Ама ако не съм аз, кой? Ми ти много хора разпространяват наркотици. Много хора? Ми да. Сега в момента в Бургас всеки трети се занимава с това. От кого да варят пари сега хората? Еми много хора разпространяват. И те ги знаят, ама не ги закачат повечето. Що? Еми питайте тях, бе. Кой е полицията? Да, и те фанат някой на Мичо човек. Фанат някой на мен. Аз съм 3 години в затвора. На кой да се обадя? И все таки изолации карам. Що трябва да казва, че той продава с... Какво да казвам? Не, ме, не чувстваш вина. Смисъл, приеми, че... Какво да чувствам вина? Ами, сега, който не иска да ни купува. Те, цяла България продава. Те не само в Несебър. Не цяла България, цял свят продава. Цял свят продава. И ти затова не чувстваш вина? Така, защо трябва да чувствам вина? Да съм дала на някакъв устата да пи? Или той да е дал? Алкохол или цигари? Ко искаш цигари, си купиш. Ко искаш алкохол, си купиш. Ко искаш наркотици, си купиш. Какъв е проблема? Ти по принцип... Твърдиш, че не се занимаваш с наркотици, а по принцип, какво ти е отношението към наркотиците? Отношението ти. Какво има отношението? Твоите деца... Отношението ми към децата за наркотици... Един ден твоето дете би могло да си купи от някого в Бургас хероин. Не дай си Боже. Какво ще направиш този човек? Това е до възпитанието на детето. Никой не го кара наркомана да ходи да се купува. Това е как си го възпитал. Моите деца никога няма да отидат да си купят наркотици. Това е до възпитанието на човек. Според тебе дилърите не са виновни в тази ситуация? Еми той наркомана, ако не се купи от него, ще се купи от друг. Ако не ще отиде в София, в Плевен, Варна и ще си намери, да, той търси нарко. Това е до възпитание. Значи той като няма възпитание... Ето би цигарите, тук виж какво пише. Виждаш ли какво пише? Какво пише? Еми виж. Тютюнопушването води до състряване на кожата. А, не само до кожата, и до там и до други работи. Да, вреди. Ама ги купувам. Пише вреди. Купувам ги. Купуваш ги, да. Купувам ги и в джоба ми се пуша. Да. Никой не кара никого да купува. Да. Никой не кара никого да купува. И алкохола, аз като знам, че ще се напия, няма да пия. Да. Защо трябва да купувам? Те с наркотици не се продават от сега. И преди са продавали. Така, ми ти обаче има един процес на зарибяване. В началото дори децата не знаят нищо за наркотика. Това е голямата грешка и липсата на възпитание. Не знаят постоянно, дават по телевизора. Преди, че са любопитни и тогава се намира някой да ги зариби. И от това зарибяване... Майка му и баща му за коса да му кажат да не се занимава. И второто, което аз сега на моите деца им правя постоянно тестове за наркотици. Има в аптеката, отиваш, купуваш и прави за 5 минути един тест. Колко ти е голямо най-голямото дете? Девети класа. Ти го правиш тестове? Кой да го прави? Ти би препоръчал на родителите да правят тестове? Да се правят тестове на децата. До възпитанието си, то това е нещо нормално. А бизнесът с наркотици нормален бизнес ли е? Не е нормален бизнес с наркотици, обаче както и алкохолиците и всички, то детето ако тръгне да пи, не е ли същата работа? Ако се напива като до безобразие. Същата работа. Тук съм съгласен с теб. Да. Това обаче едното легално, другото не е легално. От едното печелите наркобосовете, от другото печели държавата. Тук вече е философски спор, разбираш? Ама точно това ви казвам. Сега отива майката или бащата, взима тест, прави го и това е. Толкова е почна на хероин, вече е късно за тест. Вече проблемите са готови. Аз с хероини, кокаини, глупости, не ги разбирам сега кой на кой е почнал. Обаче това си е до възпитание за мен. Как възпитаваш децата му? Как възпитавам ли? Да. Тъй като ме гледат и по говора, как може да ги възпитавам? Твърдо. Аз съм строга както към баща им, така и към тях. Ага.
Та строгост може да доведе до големи проблеми. Въобще не са... По-късно. Не довежда до големи проблеми. Не, нищо не е. Те знаят, че като кажа нещо, трябва да стане той, което съм казала. А не каквото те си искат да правят. При мен закона е такъв. Така възпитаваш внуците. Така възпитавам внуците. И трети така ги възпитавам. Митьо, ето ти такъв честен въпрос, по-личен. Би ли искал децата ти да приличат на тебе? Би ли искал те да те наследят? Ясно е, ма дали би искал те да приличат на теб? Да, искам да приличат на мен децата. Искаш? Да, нормално е да искам да приличат. Ти се гордееш със себе си, не се чувстваш виновен и гузен за нещо. Не, че като гледате, аз нито пискам сега, нито нищо. Казват ми, тук ще лежиш, лежа, не навеждам главата. А пък те повечето гледат да насмачкат и да натикат въгъла. Точно това гледат. Ти би искал децата ти приличат на тебе. Ме да, що не приличат? Те не страдат ли от твоя имидж? И какво да страдат децата ми? Те на училище като ходят, примерно сами ли ходят на училище? Охрана имат? Не, нямат охрана, сами си ходят на училище. Вие как живеете сега тук? Как да живи? Охрана имате ли? Няма ми охрана. С колко пари на месец живееш? Колкото има. Кой може има? И с 200, може и с 300, може и с 100. Дали мити очите е набеден от държавата? Дали е толкова страшен, опасен и зъл, колкото го описват казионните репортерки? Това нас не ни интересува. Това, което ние имаме за мити очите, е примерно едни писма от Бургас, в които бургаски майки обвиняват очите за това, че децата им умират от хероин. И това, разбира се, ние не можем в момента да докажем. Знаем само това, което видяхме. Примерно, в къщата му в Кошарица няма охрана, както се очаква за един голям и богат страшен бандит. Но забележете, и друго важно нещо го няма. Няма чувство за вина. Няма разкаяние нито в думите на очите, нито в думите на майка му. Разкаяние за каквото и да е. Поне става ясно, че не е ангел. Опитахме се да разберем и друго нещо. Дали наистина мити очите е най-привилегирования затворник в държавата. Ти ли си най-облагодетелствения затворник в републиката? В момента това е вестника днеска. Пише как излизаш за риба и как ходиш на барбекюта и как си най-облагодетелстван. Ти ли си този? Не съм аз този човек, защото виждате първо къде се намирам. Просто тук има една комисия, която ме прекатегоризираха и ме пратиха в казичене. След като ме пратиха, там ме назначиха на работа. Което е хубаво за теб. Да, хубаво е. На стадиона, точно в самото ТПО. ТПО какво е? В затвора където е. Затвора, да. Отговарях за стадиона. Ме там косяхме и поливахме стадиона за... и чумови слагахме също. Това е стадиона на затвора? На затвора, да. Да. Точно до този стадион има стол на старшините, има и въпросното барбекю и там и други работи има. Ама обаче това е в пределите на самия затвор. Не съм напускал никъде, нито затвор, нито нищо. Аз имам право на 240 лева в джоба и мога да си купя една минерална вода. Не мога да седя цял ден на стадион, мога да седна и да изпия една минерална вода. Аз съм жив човек, имам право на това нещо. Никой не го отрича. Въпросът е, пускаха ли ти, излизаш ли от затвора, както се твърди по мен? Никъде не съм излизал. Това е в рамките на затвора, аз не съм излизал. На работното си място съм бил. Това е на 5 метра барбекюто от стадиона. Просто кази, че не затвор с барбекю, това ми казваш. Да, има и барбекю, има и служебен стол, да, вила с барбекю, има всичко. Служебният стол на старшините. И все пак обаче да се върнем на снимките, кой те е снимал? Според теб, казичане до барбекюто и кой е пусна в медиите тези снимки? Аз мисля, че това е някакъв саботаж направиха. Кой? Монтаж. Саботаж срещу мен. Просто не съм удобен на някои хора. На кого? Примерно там, като отидах, имаше във връзка с този там инцидент, къде стана. Де ти се бил с някой? Не, аз не съм се бил. Той ме удари и избяга. Ето като се лечи още. Заяжа с мене, удари ме и избяга. Не, обаче хората не знаят кой е той. Той е Стоян Кръстев Драганов. Ама аз не го познавах, да. Аз нито го познавам, нито нищо. Той е известен като пернишкия бос на наркотици, а ти като несебърския той бос. Той може да е известен като и софийския бос на наркотици. Мене това не ме интересува. Аз просто си вървях там по карето, където е. И той се заяри с мене, каза ми селенин. Да, точно така. Той понеже от Перник. Той понеже от Перник е голям гражданин
И вика, ела, вика, си поговорим, удари ме и избяга през старшините. И това, това беше във връзка с бой, където той дори това е нещо, нали не е станало някакъв бой, нещо, обаче те го пресилиха нещата много. Ти не си го удрил? Не, не съм го удрил. Екре, нито по ръцете ми има нещо, нито... А обвиняваш ли журналистите за това, което ти се случва? Еми, достатъчно ги обвинявам. И мисля, че съм прав. Дори смятам, че ако бях останал на тая работа, още докато отидах и почнаха сега да снимат, да такова, това е... А ти ги обвиняваш директно за това, което се случи в Казичене? Да. Та тап те е натопил някой твой със затворник. Еми, той, щом аз съм бил там и той какво е правил там? Той нали няма право, значи и той е бил на барбекю. Аз така трябва да ги разбирам нещата. Значи на вънкашен обект, да ви... знаете ли какво означава? Това е да работиш извън затвора. Не, да работиш и да спиш извън затвора. И да спиш. Да, това... така е бил този Драгановица. Ага. Е работил и е спял извън затвора на втория ден, като е отишъл в затвора и са го изкарали на вънкашен обект, на втория ден. Значи той е връзкар, това искаш да кажеш. Еми, виж сами ще прецените, аз не го познавам. Аз една година изкарах в една килия 2,30 на 1,80. В Бургас? Да, в Бургас. 2,30 на 1,80 изкарах една година. Тогава говорихме с майка ти и не ти даваха свиждане. Ами, те не даваха на никой. 120 човека не ги пускаха при мен на свиждане. Това ако не е репресия, аз не знам кое е. Убийците на жена му не бяха под земята, а той беше под земята. Това правилно ли е? Правилно ли е? Нашите закони правили ли са? Каква работа имаше той там? Отделен долу сам. Дето са до животните. Тогава не ви даваха и свиждане. Само аз ходих. Аз имах право да ходя. Само аз ходих. Защо беше там? Това всичкото тук е на местна почва. Всичкото го правят нашите полицаи, нашите бопаджи. Ровят и още продължават да ровят. Ма който рови, той пада в тръпа. Това да го знаете. Ето пак кълнеш. Който рови, той пада в тръпа. Не кълна, просто казвам. Какво си мислиш за държавата България? Държавата е на себе. Колкото и да е разлясна с сабеката, погалят пак е лошо. Тебе сабета те погали? Да, погали, ма. Смяташ ли, че държавата те пречупи в някаква степен? Не, ми е обрама най-малкото. Обрате? Да. Държавата е силна работа. Много. Ако държавата реши, може да смачка всеки. Да. Тя ма мачка сега в момента, това е факт. Нали гледаш? Кой е най-големият бандит в държавата? Еми, не знам. Те са много. Много ли са? Да. Познаваш ли ги? А? Познаваш ли? Еми, познавам ги долу горе някак. Виждал съм ги по телевизията. Те по телевизията дават повече политици, по-малко бандити дават. А, не знам, други хора викат, че всичките ще ще ги карат с камионетки за тук, защото казаха това са бандити, тя за това. И чакаме ги тук по принцип. Седи големия бандит с малката присъда в затвора и чака не просто да си излежи присъдата, а да му докарат политиците. Политиците, за които всички се заканват, че скоро ще влязат в затвора. Според мен, тук Мити Очите е прав. След като някой е продавал наркотици в Бургас и този някой е в затвора, редно е да има и някой, който отгоре е правил политическа протекция на престъпността. Но както разбирате, не се знае дали Очите ще дочака камионетките с политици за Белене. След рекламите, останете с Отечествен фронт, за да разберете как е в затвора режимът на Мити Очите, който се надява да стане екскурзовод на поне един политик, който ще лежи в Белене. Ние също се надяваме на това. Това е Отечествен фронт, който ви представя единственото интервю на Мити Очите, Димитър Желязков, най-големия бандит в България и през това лято. Интервюта до сега с Мити Очите не са правени. Надявам се да оцените това, което сме свършили за вас, да оцените и Леля Станка, живописната майка на Димитър Желязков. Много хора у нас тайно мечтаят да имат парите, славата и силата на Мити Очите. В тази объркана държава това може да е детска, това вече е детска мечта. От днешния ни филм тези хора могат да разберат как се става Мити Очите. Много е просто. Мити Очите се става с много бой. И ще разберете малко сръбска музика. Как минава един ден на Мити Очите в Белене? Разкажи ми, кога ставаш? Ставам в 5 часа. А не, в 6. В 6? Да. Не си доспиваш ти както... Не, в 6 и половина... Как ще доспивам? В 6 и половина слизаме долу да ядем. Кво едете? Кво ти има? Закуската каква е? Ами...
слаба е закуска. В смисъл, какво сирен, като в казармата парче сирене, салам, хляб, това ли? Да, нещо такова. Може млеко с една закуска, нещо такова. Млеко и кифо? Да. Или за обяд боб. Такива. Между сутринта и обяда какво правиш? Излизам на кари, имам право на един час кари. Иначе тук си лежиш през... тук си лежа постоянно в тези хили. Излизаш на каре, разхожаш се. Да, е тук отвънка, ако го видяхте в... Като влизаш в дясно се намира точно. На обяд боб? На ми боб, ако не е лещо. След обед? След обед сидиш. Пак тук? Пак тук. Няма каре? След обед няма каре. Няма каре. А вечерта? Вечерта е вечеря. Ти ползваш ли затворническата храна или имаш колети отвънка? Еми, вие сега не знам, бъде знаете, че тук в затвора в Белене са забранени колети отвън. Така ли? Да, колети отвънка няма. Имаш право на една колетна пратка в месеца. И тя е само ако ти дойдат на свиждане. Ако дойдат до тук? Да. Те идват ли ти често на свиждане тебе? Еми, да, и нормално, идват ми. Кой е майка ти? Еми, майка ми тук не е идвала, защото много път. Не съм я виждал доста време стана. Ама има време, се видим. Живот и здраве. Караш ли му се? И че как няма да му се карам? И той е мъж планина, как му се караш? И че кога ти мъж планина? Аз съм майка, той е длъжен да ме слуша. Да не би ти да си също от мафията. Какво му липсва на Мити очите в затвора? Ами, какво ми липсва? Много неща ми липсват. Почти всичко. Можем ли, например, да отворим твоето шкафче? Да, може. Това са само дрехи. Да. Тук храна е забранена се вкарва, така? Не, разрешено обаче мен като ме дигнаха, нито я не можах се взема. А, ти си само просто нямам заяри. Да, ти си отскоро, да. Да, вчера нямам заяри. Е, днеска си купих минерална вода, защото тук водата, забележете как е. Да, на чешма, да. Не на чешма, вижте. А, той има цетка там, тензух се сложи. Тук тече такова от чешмата. Тече какво? Пясък. Пясък. Тя затова се слага. И затова си купувам минерална вода. Просто затова. Иначе условията са тежки. В смисъл, имаш чершафи? Чершаф, да, възглавница. Друго имущество имаш ли твое? Нищо, това е моето. Това са тук на другите момчета горе. Та туалетна е много особена, а? Не особена е това. Ток няма вътре. Само през деня може да се ползва. Ми да. Тя на клекало ли или такова? Ми не, има. Чиния? Чиния има, да. Може ли да погледнем туалетната, в която живеете? Няма ток обаче. Нищо, е само така. Това е туалетната? Да. На вашата килия? Да. Има си там дупка, вентилация си? Не, няма вентилация. А що няма ток? Защото няма. Тук си правите кафенце? Да. Пиете ли одеколон? Кой? Защото като аз алкохол не пия, ви за одеколон ме питате. Нещо с Кришна, ако направим етараж, какво ще намерим? Нищо. Забранени вещи няма. Под дюшека си какво криеш? Нищо. От другата страна, че не го отваряш? Мисля ми неща, оръжие. Имаш плакати на момичета, това момиче кое е? Не го познавам, той не е моята скилия, аз съм отведена. А, защото ти си отведена тук, нали? Да. Ми те са хуй момичета, може да ги ползваш. За материал. Жени в затвора, липсват ли? Е, нормално е да липсват, не сме хомосексуалисти. А, тук не си ли предлага секс малко? Какъв секс? Секс такъв мъжки, какъв затворнически. Не, това са глупости, не съм виждал такива. А, ти си имаш гледка. Има един часовник. Това не е мой. Показва времето, има и лампа. Та лампа се гаси откъде? А това ги пускат. Те ги пускат и ги да. Сколко гаси осветлението? В 10.30 го гасят. В 9.30 лампите, в 10.30 тока и сутринта в 6 часа го пускат. Без ток сте? Е, без ток сме. През нощта? Е, да. Това не го знаех за затворите. 10.30 спират тока. И за съвсем нито телевизия мога беше нито нищо. Е, нищо, лягаш, какво да бе? Един час на мен как каре. Един час на мен как каре. Митю, това ти чака следващите 2 години. Една? Ами, две. Две. Да. С какво ще се занимаваш като излезеш? Какво ще работи Митю очите като излезе? Каквото си искам ще работи. Това е много, много такъв особен отговор. Що? Ами защото, примерно, криза е, няма работа за шофьори. И пак ще трябва да фанеш наркотиците. Не, мога да отида при някоя охрана, мога и всичко да си имам богати приятели, които ще ме вземат за всичко на работа. Които не са политици. Които не са политици, да, и ще ме вземат за всичко. А мога да върша много работа.
Каква работа можеш да вършиш? Не мога шофьор да стана при някой. Долу горе разбирам от доста неща. Мога да управлявам някоя фирма, ако се наложи. Ти фирми имаш ли сега? Ами сега имам само моята таска, където е паралната. Ще ви оставят ли на просеч като яга? Не. Не? Няма да ме оставят. Що? Така си сигурна? Ми, защото съм сигурна, защото имам имоти за продаване, ще ги продам. И ще живеем, няма да умрем. Имам наследствени земи от моите родители, от свекър ми, от свекърва ми също имам наследствени земи. Няма да умрем от глад. Къщи имам за продаване. Ма ти яко им се заканваш на държавата и на властта. Че как няма да им се заканвам? Искам на тях да им правят проверки. Не само на простия народ, на работници, да им правят проверки на тях. Те откъде ги имат? Откъде ги имат те? Вили, като гледам, имат там на Бояна, на Мояна, на не знам къде вили по 3-4 етажа. И не като нашата барака на 2 етажа горе с каратаван. Ами сериозни, да ги проверяват и тях. Да видим, де те са взимали на една заплата. Как са ги спестили те с пари? Книги четеш ли? Да, по някой път. Коя книга ни да правим последно впечатление? Понеже ти носа подарък книга. Ха. Ми... Да. Коя музика слушаш? Това музика... Бе, сръбско слушам, диско. Не, диско ми е сръбско, по принцип. Сръбско? Така си възпитам, да. Сръбско. Що сръбско? Що е гръцко? Ами сръбско и чалгата на ще ги слушам. Чалгата? Да. Той не му се четят много книги. Не му се четят много книги? Не. Вестници чете, списания, такива работи гледа. Но много, много книги. Питам го, каква музика слуша, само сръбска? Еми, хубаво, но това е по-хубава музика от сръбската, има ли? Последен въпрос, наистина. Как успя да накараш толкова много хора да се страхуват от тебе? Ма какво, аз да не съм дявол с рогача да се страхуват? Страхуват се, казвам ти. На това се крепи цялата история покрай тебе, независимо, че не си ангел. Как успя да ги накараш? Ма аз никой не съм, нито съм, ако има някой, съм го заплашвал да каже, да... Те питаха като нас държаха, няколко съм изнудил. Кой съм, кой се страхува? Аз не знам да се страхуват. Ти не усещаш? Не. Не съм го забелязал това. Митю, за теб има някакви страшни легенди. Ужасяващи легенди. Че съм изял някой, сигурно. Да. Може би ти си мислиш. Не, само един, поне двама трима съм изял. А отмъстителен човек ли си? Не. Като излезеш, отмъщаваш ли? На кой да отмъщавам? Ми на тия, които те предаваха. Ма кой? Никой не ме е предал. Ти сам си призна. Ме да, аз сам се признах. Кой... Ти си много весел. Какво да правим, да плачем? Би трябва си много едосен, защото те преместиха от Казичене в Белене и ти прецакаха по-лекия режим сега. Това е така стане. Така е, да. Би трябва си много едосен. Какво да правиш, викаш? Какво да правиш? Примиряваш се и това е. Да. Почваме напред да гледам. Като гледаш напред, какво виждаш? Как си представиш живота? Като изгледаш, ти кажа. Това заплаха ли? Не, като изгледаш, ще дам интервю. Ти като... Дори тази реплика звучи като заплаха, разбираш? Като изгледаш, ще кажа. И като не погледнеш така, това хората си казват, добре, то се заплашват нещо сега. Добре, като излезеш, ще ми кажеш. Ще дам интервю, ще се видим, ще направим едно интервю тогава. Ще кажа много други работи. Знаете, чували сте легенди за този герой днес в Отечествен фронт. Наистина страшни неща, ужасяващи неща. Някои от тия работи са верни, други не са, предполага се. Желязков е страшен дори само като го погледнеш. Очите, неговите оцъклени очички могат да стреснат наистина доста хора. И точно заради този страх е възможен образа на Митю Очите, заради създаването на легенди за хайдуци, срещу които държавата е безсилна. От това очите на Митю Очите стават още по-страшни. Знаете, че на страха очите са големи. Убеден съм обаче, че ако нацията излекува страха си, повечето от проблемите й и повечето от бандитите й ще изчезнат от само себе си. Като изгледа, ще кажа. Оставаме с тази заплаха. Като излезе очите от затвора, пак ще ни даде интервю. Казано от него, с този поглед неговия, наистина това звучи като заплаха. Но не е заплаха. Просто очите му на този човек са такива, че веднага ти се приисква да му дадеш оборота на магазина си. Това е простия генезис на бандитите у нас. Не толкова те са страшни, просто ние сме страхливи.